Един от най-големите ми плюсове е, че съм използвала почти всички пачове, които може да си представите. И днес е време за откровено ревю на 6 от тях. Първо имаме тези на Neoslab. Те са ето тук. Този пач е с охлаждащ ефект и бих казала, че е доста добър, не се плъзга по кожата, перфектен е. Работи доста добре при подпухването и бих го препоръчала с две ръце. Вторите са тези на Petit Fi, заедно с Coelf. Те са точно тези тук, но не знам дали може да се забележат, но са малко по-увлажнени, затова и се плъзгат по кожата по-лесно и не се задържат много на едно място, така че това е едно от нещата, които на мен лично не ми харесва. Третите са тези на Petit Fi с 24 карата злато и с охлювен екстракт. Те са точно ето тук, може би не се забелязват много добре, но това са едни от моите любимци, защото са изключително фини и работят много добре с зоната около очите. На четвърто място са тези от 10-дневната серия на Petit Fi и ако трябва да съм честна, това са едни от най-добрите пачове, които някога съм ползвала. Достатъчно са големи, покриват достатъчно голяма част в зоната около очите, както и можеш сама да видиш, не се плъзгат изобщо и се задържат перфектно. Ако трябва да избирам, със сигурност тези са първите, които бих си взела. Сините тук обожавам съставките им, отново са от 10-дневната серия на Petit Fi. Имат успокояващ и хидратиращ ефект, както и при предните покриват доста голяма част от зоната около очите, което е много голям плюс, така че отново доста добро попадение. И на последно място, може би тези, които не можеш да видиш на камерата, са тези на Neoslab, които са за хидратация и еластичност на кожата. Това е най-доброто ми попадение при пачовете до сега. Може би точно поради тази причина това е последния ми пач, така че време е за нова поръчка. Ако още се чудиш дали да ги изпробваш и дали изобщо работят, съветвам те да си поръчаш още сега и ще се убедиш сама.